Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и Монстъра ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още от тези епизоди, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане! Я да видим пистата. Дано е около езерото. Не. Тръгнахме си по магистралата. Естествено. Чакай, чилят? Чилят! Абе, пич, кръг е! Какъв чилят? Имах надежда. Оттам се тръгваше от обратния чилят. Изолиран, най-отзад, наказан. Айде, успех! Бай, монстър. Мерси на теб. Ти ще тръгнеш и алфа, някакъв друг черен алфа, моя грешка. Ти нещо в мен ли се съмняваш, бе, приятел? Ми, по принцип, да. А, така... Ако не си забелязал. Ле-ле-ле, а! Какво?! Това откъде се появи?! What?! Значи, както викаш, да не се съмнявам в уменията ти, нали? Човек! Кълна се, че това нещо не съществуваше! Не, пак започва! Нещо, поне получих бати! Поне получих бати! Поне получих бати сега! Следното състезание, което няма никога да бъде на бял свят, бях с Боксвилл в началото и направо лефме. А не ме удари с мотора, моля! Дай! Искам да хвана на този пич синия слипстрима, успявам, ще ме ударят отзад, отстъпвам и място да минат. Първият с какво е? С Доминатор GTT. Леле, тия се заклещиха тука. Този кара. Шафтър V12. Чакай, трябва да взема слипа от нещо по-бързо от мен. Е, това ми изглежда. Не, ме удри отзад, бе! За какво можеш да ме заобиколиш? Ей! Това се удря! Дай, сега ще види той. Бреди! Ела, Сладур. Ела. Бърза нещо ми дай, един път. Един път искам. Оба, извиняй. Мале, дано да не мога попречих много. Ела. Сега ще виж ти една пит маневра. Ти се бориш за второ, за първа позиция. Ще те репортнай. Да. А моите бързи неща, къде са? Този ще ми вземе слипстрима. Брейк чек. Не чекваш го. Това е много лоша идея да го правиш в трансформ състезания с контакт. Не знаеш дали някой се презе на тебе. Еми... О, формула! Е, го пак такъв! То нарочно играе да ме бута, добре? Да, и това пред мене. Е, сега този сам ще го пратя за салам. Карам с 250. Ева сами! Убий се! Самоубий се! Те щастни! Ей! Кротко! Свиня мръсна, брат. И ми даде Торадо. А, няма да играй това състезание. Ти нормален ли си, бе? XLS. Така. Няма да съм на 20-та позиция, за да ми дава нещо бързо. Писна ми вече. То нещо се смее. Този ли те блъска? Да. Уха. Заба. Смее се, много се смее. А моли някой да ми каже какво се случи току-що? Човек! Ей, какво? Ето, сега ще го направя на филе. Филе, Елена. Нещо ми се случва с колите. Е, готово, нека ми се присмиваше, сега се завъртя, не друг. Нямам думи. Това ми е супер кола, бе. Масакро, а не е супер кола. Това какво кара? О, той е за също лоша кола. Човек, всичко вървеше перфектно, освен в началото и е сега в края. Колата ми се обърна от нищото по таван. Бате, какво се случва? Всички са катастрофирали някъде, всеки да. Седи на някакво нещо забит. Джипче, аудито. Плюс седмичка. Као я не внимай. Дай. Втория и третия и четвъртия са един до друг. Аз трябва да бягам от тях. Добре, правя обиколката. Започваме втора. Сега трябва изключително много да внимавам, да не се изпугам като преди. Опресор, бе, не мога без опресор да съм в топ 2, дори бе. Тромберг. Ааа, той е получил половин колата. 36-тия, тедо. Не бяха оставили картечниците и щеше да е супер, ама. Не. Buffalo S. Газ. Този какво получи обаче Дамянов? О, той получи тир! Добре? Искам това състезание топ 5. Друго не искам. Просто топ 5. Еми...
Но аз всеки път, като изляза в някаква позиция около топ 10 и ми дава някакъв съвършен буклук, с който нищо не мога да направя. Нищичко. Много лошо. Втория е с Шиноби, да, той ме настигна. Моторе. Давай, давай, мини ме. Харес! Сега кой е с мотора? Ама и той е с добра кола, бе, той е с най-чарк. А ти как получаваш добри неща? Не съм те гляда, получиш нищо лошо днес. В това състезание, дай ми днес. В това да. Днеска не го борим. Не забравяй с какво започнах. На практика това ни е на двамата първо състезание, така че... Това не мога дори да завия, трябваше да поема стената, не че ще се забия в стената. Кугне сетито, брат. Стой, братле. Ако това не е добро, вече сетито, наистина. Нямаш право това да не е добро. Задъра. Иве! Добре. Добро е. Виктор е на 36-та позиция, не знай дори че има 36 човека в сервера. Така. Смяна! Око! Йосемити Ранчър. Трябва да му вляза на време преди да ме затвори. Тук колко той се удари! Той се удари! Опита се да скъси завоя! Обаче не му се получи! Знаеш ли, че май желанието да съм в топ 5 ще ми се сбъдне. Пред мен има Ванче. И той е на петата позиция. Лепони Гро. Не го ударих! Братле, ако гледаш този клип и си българин, много съжалявам. Тук като бях на 10 метра от тебе, не знам как те чукнах дори. О, не, аз съм тъжен. И сами даваш бързите коли, а игра? Аз съм тъжен. Като няма никой за настигане. Получих Садлер! Се завъртай. Този с какво е? Вие двамата сте изолирани от цялото състезание. Ами... Третия е пред мен. Ей, тука преди се обърнах. Не знам от какво! Как преди се обърнах тук? Той е срипли. О, той е срипли! Добре! Може да се ударя оградка някъде. Получих Балер, но той е срипли. Така че... Ами Балер... Знаеш мнението ми за Балера. Така че... Да, отвратителен. Аре, пред мен е... Отпук. Но виж... Пред мен е третия. За тази част е добър. Добре, май ще успея да съм в топ 3. Сериозно ли? Опитвам се да играя някои състезания спокойно, без да псувам, без да кръщя, без нищо. Но ако не кръщя и не псувам, никога не печеля и не съм в някаква по-адекватна позиция. Пепирудника е трети. О, не. Пепирудника е втори! О, не, пепирудника ще ме настигне. Финала беше тук. Не. Пепирудника ще ме мине и ще откача. Пепирудника е толкова назад, че нямам шанс да те мина. Нали знаеш? Не знам, аз съм слушал нещо. Аз съм с Грейнджър, така че не трябва. Аз съм с Репатрак. Аз съм... Вичи, много бързи сме буквално. Охо, добре. Еми хора, първа победа с Репатрак. Let's go! Айде! И сега ми даваш моторчите и такива работи. Ай, игра, добре. Айде да е чилят по някаква случайна възможност, моля. Добре, това ми харесва. Обичам да минам. Да, ми харесва. Да, пистата е готина. И е кръг, значи ще се... Не е кръг. Кръг е. Не четеш ли? Буквално ти е посредата на екрана. Смисъл, за какво говориш? Че обиколка. А, съркит ли, бе? Хубава е, харесва ми. Какъв е той? Избушил пистолет. Сега, остана само да го спечеля. Няма да спечелиш още едно, забранявам ти. Е, мой ред е. Ти спечели първото. Child of X. Загуби, моля. Чернобок не съм виждал да караш отдавна. Пожелавам ти един хубав чернобок. Айде не. Знаеш кога ще е мега яката карма? Знаеш кога ще направя? Авада Кедавра. Авада Кедавра ще тя набра в Кентавъра. Бегай с тя Авада Кедаври. Отиви Хари Потър да го проклинаш. Добре, ти си малкия Хари. Сега ще видиш кой е малкия Хари. Като ти дам чернобок на тебе. Контактно ли? Аз не си виждам колата от тя. Напоследък започвам да разбирам, че предпочитам да е с контакт. Колкото видя не ми харесва да ме блъска. Лад, някой се е разпалнал вече. Какво правят тези хора? А, монстър, аз съм зад теб. Аз нарочно се опитвам да седя в слип стрима. Мани, не думай.
И не мога да държа дори с слипстрима, те ми се откъсват. Брат, само аз съм единствен човек на тази планета, който не може да взима слипстрим. Не си виждам колата, не си виждам колата. И аз бях малко такова положение, оцелях малко отстрани, ще мина какво да се прави. Така. Минахте на всички, защото просто не виждах накъде случая, какво да се прави. Какво да не се завъртя? Отидах в храстите и оттам си минах. Просто загубих време, защото не карах по пътя. Добре. Брат, ще спреш и да получаваш на първа смяна мотори, сериозен съм. Не съм с мотор. Какво е това? АТВ. А, ми видяхте, че си с нещо малко и че ти ще бива и какво ще мотор. А, не, този има виджиланте. Този има виджиланте. Я съм с utility truck. Ма не го от екрана ми. Ама я съм с utility truck. А, сериозно? Utility truck ли беше това? Какво беше? Ама карам с 210, защото съм с slipstream. Аз съм с 195, защото вече ми свършва slipstream-а. Всички се махнаха от мен. Айде, няма спирачка, брат. Винаги аз съм този, който седи и просто на едно място пуска slipstream. Да, с utility truck съм. Не, моето е utility truck. А това, какво е моето? Твоето е някакъв друг вид utility truck. Не знам какво, не мога да го видя. Инвалид, общо взето. Слам ван! Франкенштайн кола на 31-го място. Викай. Знаеш какво? Хора, завръщаме се, гледайте сега. Правяме топ 5. Не ме интересува. А, топ 5-ца, бе. А дай пусни ми слипстрим. Моля те, пусни ми слипстрим. Забави малко да взема. Оле, ле, мърка си. Чак, аз тук едва му спрях. Стих за воя с Слам ван. Скокче! Тук забавям на скока, защото с това Слам ван ще умра иначе. Пате, аз минах ум... Да, видяхте, отиде някъде в инсталация. Офроуд кола, не мога повярвам нещо бързо за този терен. Това е невероятно, как е възможно да ми дадеш нещо. Добре, монстър е, давай. Да бе, връщаме се. Сега знам какво ще получа след това нещо. Ще възкръснем, повярвай ми. Не сме Исус, Василе. При нас няма такова нещо. Така. Ай, заминаваме. Оля, ще мина по дългия скок. Не е добра идея да минаваш по дългия скок. Знам, ама нямаше, нямах избор просто. Ай, стига си клатушка. Охо. Леле, брат, ако бях ти в истинска така, кола ще я да съм повърнал вече. Добре, първи още е тук, така че... Получавам добри неща и между другото возя колело отзад. Как така хубаво нещо, което вози колело, какво е това? Такова дилетантето, бързото дилетанте, сещаш ли си? Аха. Имам явно за опция да карам и колело отзад. Позиция? Седма. Добре. Двойно по-напред си от мене. Мотор! Ама бавен мотор! Случва и другите всички те получиха нещо по-бързо от мене. Така. Дори като ми дава мотор, играта не иска да ми даде нещо добро. О, не. Аз получих отвратителния Мерцедес. Назад. Между другото този мотор, как се казва, Хексър, мисля, че е мотора, който най-често получава. Така. Добре, влизаме топ 10. Добре, трети съм. What? Даде ми пулите. О, Райдан! Обичам Райдан! Райдан е здрасти, брат! Ох, не мога да повярвам. Най-накрая нещо, което ми се кара. Не! Този къде скача, бе, ненормален човек. Слип. Дай. Човек, аз... Топ петичка ме устройва. Не, топ единичка ме устройва. Тя двамата пред мене са с чит неща. Добре, тука се стакнахме. Въпросът е, че Райдена не е най-доброто нещо на зигзаг. С първите четири съм. Ударих се. Оф, тоя храст! Ех, тия завой! Ооо, добре. Каско. Дай, леле, ако не беше това гаден храст, нищо. Брат, сега трябва ми даде по-хубава кола. Има малко по-малко зигзаг с тия коли, които получавам, ще ми е много добре. Класическите коли не са много... Маре, ще изкъртя нещо! Толкова много завой. Те са по-заплавни неща. Циклон! Циклон? Не. Далеч. Бате, ако не бях направил тази глупост... Удари ли се? Да! Някой с виджиланте. Колко виджиланте има в това състезание? Тема ти на коя позиция си? Това е второ, девета. Този осми с виджилантето. Няма да ни настигне, тук има много завой, виджилантето е слабо на завой. Да.
Така, трансформация. Моля те да искам да съм си на първо място. Ванчи ми даде, защо ти се моля, бе? Добре, добре, не съм много назад. Има още доста от състезанието. Добри новини, Ванчето е къстъм, така че е малко по-бързо от обикновено спин. Дай. Султан! Така. Защо всичките сте с толкова добри неща? Не, тук е не финала някъде. Съм. Не бе, финала е чак на това. Не беше ли ето тук на края на Дофа от честа? Не. Супер кола зад мен, супер кола пред мен. Кво да става, брат? Има време, монстър е, трябва да стигнем до Сандичак. Аз сепя пътя нарочно. Няма никакъв друг шанс. Първия получи нещо май лошо. На мен ми даде Дюн. А Дюнчето е добро? Аха, на тесните пътища е много добро. Добре, взех го завоя, така че вече напред Дюна е добър наистина. Елиджи! А, точно го казах. Ти се появи друг остър завой. Дай! Няма да съм първи. Играта ме мрази. Точка. Какво карат тия, бе? Това масакро или... другото беше, какво беше другото, не помня. Човек, искам топ 5, виждам... Леле, ама те са ста... Мале, защо трябваше да сподрям там? Добре, насилвам се! Слипстрим... Дюна със слипстрим е много щупен, дай ми тука нещо бързо, моля те! Аха, да, на мен ми даде най-бавното от всички, брат. Това е второто най-бавно, това е по-чисто кейт. Кой е по-чисто кейт? Четвъртия. Настигам го. Ми играта ми написа трето място и това. Не, играта просто няма да... Аз не карам нищо хубаво в действителност. Получаваме една добра кола за цяло състезание, някакви 2-3 посредствени, всичко друго е леш. Е, готово ме настигна! Махай се от тука! Искам да те блъсна! Изчезвай! Изчезвай! Не! Василе! Не! Василе, пожелавам ти да изсъхнеш в някой клон. Бате! Okay. Па, заби се някъде! Не! Да, не! Така, няма да печкиш! Ще получава две супер коли една след другата. Не, човек! Срам. За и толкова бях от победата! За толкова, за толкова! Ей, съхни! Две супер коли една след друга, брат! Ти Бо и това беше на косъм! Ако не си бях ударил! И съхни с супер колите ти не заслужаваше. Найде да е чилятката, брат. И да не ми дадеш букук. Чакай, май чилят наистина. Yes! Айде, са завоя нагоре. Да ти е бам. Монстъре, що си отвори тая уста? Айде. Ама айде, то не помага, както виждаш. Е. Нуждая се от сила и късмет. И не като мен е простотия. Хубавото при мен е, че за сега не правя никакви особени грешки в карането. Но колите са ми покъртителни. На състезание получавам по 2 или 3 добри неща и после всичко останало банан. Ума на банана. Еми, че няма гуми. Пак ще се кратя тука. Да, и аз този път ще внимавам за онзи дънер, да, който ти, ето го. Къде се беше ударил? А, човек! Не, той от прахоляка, аз сега видях от прахоляка, не се вижда, като вдигат. Брат, чакай, че се опитах да стоя зад един, ама той почва... Мотор! Не, започва първа трансформация! Ужас! Всеки път! Защо ми даваш торнадо? Защо ме игра? Спри! Дай! Аз не мога да оцелея тука! Навързия съм в момента, живея на някак си... На системи съм! Обзавам тя на опресор! Ей! Този път ми е жал за теб. А пфф, той кора прави, бе! What? Гошо е първи. А, Гошо кара Итали май. Ей, опресор! Нямаш право да ми дадеш опресор игра! Нямаш никакво право! Никакво! Той убивам всеки! Всички сте мъртви! До един! Добре, Храст, благодаря. Направиха ми на... Бате, Храста! Направиха ми на паста, човек! Храста ме хвана за петата направо, ти казвам. Не мога да ударя някой, те се убиват преди да успея да ги стигна. Как ме завъртя от нищото, а бях с предните гуми в него. Та фалка! Искам бърза кола! Лошо, първият манчес. Спокойно, спокойно. Не, няма време. Спокойно, убива всеки! Ама това няма... Да му е тъпо! Сай, този ще го хвана! Мадре, мия!
нямаш причина да имаш карма, но ще ударя, защото само така може да си играе в този сървър. Този сега, дето ме настига това вярчето. Дали да я пощадя? Не, няма. Е, за какво? Всеки убил. Защото иначе не става нищо, Василе. Като играя добре, като самил, като щадя всеки около мене, аз страдам. Еми, роден си да страдаш. Лидер. Никакъв лидер, не съм искал никога да съм лидер, искам да оцелея. Не ме ушибне някакъв моторист с опресор на всичкото отгоре. Той мога да излети, но не го прави. Оле, някой ако ме удари, как ще го заболя, аз съм с апокалипс. Седи си на нивото на автомобилите и шиба. От страх да не би да изпусне контрол, ако излети. Мале. Ето какво ми дава. Да, знам, че съм тотален задник това състезание, но бива ли такова нещо? Мале, брате, моля те отстъпи. Абе, това е много кратко. Не ме убивай. Ми кратко е. Аз съм на 70%. Това не е истина. Това не е истина. Аз днес няма да карам нищо бързо. Съгласен съм. Не, ти си първи. Нямаш право да го комуникираш с мен, разбираш ли? Да, защото получавам само супер коли. Именно, къде са моите супер коли? Къде са ми спорти? Къде са ми мускулите? Мускул искам вече, не искам дори спортна или супер. Спри да ми дадас класически! Не знам какво става, само туризмо, Итали, Курума! Втория е зад мен обаче, какъв видът. Добре, ще се бях трансформирал, той още ще да се опита да ме изнесе. Добре. А този той пучи йога. Не знам къде е тренера кара. Ами, май няма повече трансформи до края обаче. Останаха много малко чекпоинти. Леле, това го взех на един дъх. Тук се случват егати и катастрофите, имам някакъв минимален шанс да направя някакви позиции. Давай трансформа, дай ми нещо бързо един път. Не факшен бе! Абе не факшен, поисках супер кола, ама не факшен. Така с мускул кола поисках, не факшен обаче. Това ме шива. Ей! Бате, аз получавам. О, сега заглоши ги направя. Няма да коментирам. Finish line, let's go. Василе, изсъхни наистина. Съжалявам, брат, получавам само спорт и супер коли. Този ги изнася пред мен, този ги изнася. Печели ми позиции. Яме искам да съм монстър. Моята игра, дай ми на този трансформ нещо. Той за малко да се обърне. Нямаш право да не е бърза колата. Нямаш право. Окей, нямам време да спреваря никой, защото е за една... За един чекпоинт! Yes, сарджентата ми го даде за един чекпоинт! Много благодаря! Ей, няма да стане днеска я. Оле, познай! Аз съм много прецакан. Забравих да си сложа оффроуд гуми. Виж, аз забравих път да тръгна, така че... Направих го на грейд, защото си писах си шорт. Направих го на грейд, защото гумите ми попречиха. Гумите? Да, като си без оффроуд гуми по-трудно се прави. Много хлъзгам. Не мисля, че има някакво значение. О, има. Мале, тия къде пърчат. Не знам, си виждам колата, твърде сме много, аз съм в тебе, здрасти. Задъра къпа. Добре, че взех блиста, ама не ми помага с видимостта. Колкото и да е удобна за рали. Като ралито това беше. Но точно ми беше за трансформа. Брат, не, пак не започвам с нещо особено добре. Това е най-доброто нещо, което започвам днес, обаче. Ама ти си със сабре! Опа. Гун! Не те ли е срам? Не, нямам никакъв срам. Васе, днеска ти какво направи с твоя късмет, бе? Ти добре ли? Е, чакай сега, не съм имал толкова много постоянно, така да е. Ага. И сега получи най-добрия ван в играта. И се... къде си? А ти си първи! Аз ти помисля, че си ванчета! Ще те репортна и докато гледам се ударих в краст. Хе-хе-хе, съхни! защо се разсейвам по тебе? Трябва да се гледам себе си. Ние просто смъртните трябва да гледаме нас и да не се занимаваме формула с тия като тебе. Това направо скандално. Втора формула! Формула ли получих? Получих добра кола! Най-добрата ми кола днеска, не му повярвам. Най-накрая. Мерджака, оня се ще се бързя. И аз го карах него. Естествено, че си го карах. Така. Той чекпоинт! Кой го е сложил там?
Знаеш си, че някой ще го изпусне, но се надявах да не си ти. Не, овършотнах го! Не прецених колко трябва да забавя, брат. Как мога да сложите не на ъгъла на това? Защо го правят по този прост начин? Не разбирам. Така не мога да преценя какво да направя. Така. Лъкнах си добрата кола, аз знам, че това ми беше единствена шанс. Аз съм с ретро. Не, получи буков, къде ти е Франкенштайнера? Е, карах го вече Франкенштайнера. Айде още един. Е, типа... А, не ми даде Джърни! Не, не можеш, аз мисля, че днес няма да приключим с твоят епизод. Не, аз мисля, че днес няма да имам победа, просто и няма да... Няма да се занимавам повече. Щом не е тръгнал да ми дава нищо адекватно и единственото адекватно нещо, което получих, катастрофирах. О, втори, мисля, третия това е ясен знак от съдбата. Ти си толкова напред! Не съм! Добре, лъкни напред си! Да, как ще не си? Не на си кой чекпоинт си? Абе! На девета позиция, бе. На кой чекпоинт си? Аз на 6-ти чекпоинт. Добре, не си толкова назад. Ти вече излизаш от магистралата, аз сега се качвам на нея, бе. Кво говориш? Втория с какво е? Пича ми пуска слипстрим, мерси, братленце. Втория ме настига много, много жестоко. Благодаря. Получих една от най-бързите оффроуд коли, не че ще ми помогне по някакъв начин, като изостанах толкова много. Това може и да ми помогне, ако не получа никога лошо нещо. Пред мен добри неща, зад мен също добри. Давайте да си пускаме слипове да го настигаме това. Ау, то е САТВ. Това е много пъргаво, ама се хлъзга много. Тука на това... Да, пъргаво нещо за два чекпоинта! Ей! Мотор, добре. Аз минах средата на състезанието. Не, не си. Леле ти колко си напред! Получи бавно нещо, най-накрая човек! Е, карам... Как може? Ретро... Без състезания подред ли ще имаш само добри неща? Аз ако изляза на първо място, човек, винаги получавам нещо супер шит. Тори, какво направи, бе? Айде, не, винаги има 99% шанса да стане това. Да, Тори, бе, дай ми нещо малко, една идейка по-бързо. А то е сърт трък. Малко те настигам, ама не достатъчно, предното... че да мога да те хвана до края на състезанието. Предното състезание, кой го спечели? Ти. Така ли? Опа, май ти беше. Не помня, май бях трети. Няма значение, имаше една съвършено щупена победа, само с добри неща. А е баска! Utility truck! Ама твоя дебен! Значи да ти неща се брат, като utility truck, само рек има малък вариант и голям вариант. Брада, и аз съм с букуци. Втория ме настига, хабанеро. Смей да ми сравниш отново хабанерото с ютилити тръка. Искам, Гей ся. Искам хабанер вас. Ай, това е било бързо на като набере, бе. Третия се удари. Това като набере било бързичко, бе. Хабанерото не е ужасно. Да? О, не, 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 Васе, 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 днеска не ми еден, меса ми даде, брат, това беше. Не, не, днеска е тотално... О, то ме настига, то е с туризмо! Втория е с туризмо, сега ще ме издуха. Спидо ме духа, брат, спидо. Спин. Защото си взима слипстрим с някакъв там. А така! А втория е шорта! Идат и някакви супер бързи коли. Той втория е шорта. А, рискам топ 5. Явно, на друго днес не съм способен. Той е с бърза кола в момента. С Nissan май беше. Не, с... Коя беше тази кола, бе? Забравих я. Не виждам нито теб, нито него. Тук минах по грешния път, защото се заблях малко. Не, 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 човек, и Моргон ми дава игнот де... А, какво и прави 40 и някоя тук, what? Пича си е съкратил пътя просто, като изпусне 90% от състезанието. Да, да, и аз даже бих направил същото с тия неща, които получавам. Не, не, брат, моля ти се. Оставим. Аз съм по-бавен от лимузина! Аз мисля да отида да пусна тото. Пускай! Пусни и за мен едно обаче. Добре. Лимузина Хамър ме къса в момента, осъзнаваш ли? Какво искаш от мен, игра? Ти с какво искаш да направя, за да получа нещо бързо?
Ами... бих казал... финиш лайн? What? Милион монстър! Аре нещо, дето вдига на 200, моля! Къде си бе, брат? Добре, имахме късмет няколко от състезанията, едното карах доста лошо, но беше топ според мен. Ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до скоро!